Господин Главчев има втора възможност да представи кабинет, който да направи нормални, честни и прозрачни избори в България и да имаме ново правителство след няколко месеца, защото не виждам къде повече може да падаме надолу и да задълбочаваме кризата. Ако Калин Стоянов присъства отново в списъка на господин Главчев, смятате ли, че президентът отново ще откаже да подпише указа? Естествено, че не. Какъв е смисъл предишния път да откаже с много ясни категорични аргументи, защо не подписа указа, да го направи втори път. Вие оптимист ли сте за това, което ще се случи в понеделник и за 27-ми, че е датата на изборите? Как го виждате, тъй като лидерът на ГЕРБ вчера поздрави и Главчев, и президента за това, че има някакво разбирателство, някакъв консенсус? Да, оптимист съм, защото думите на президента Радев при връчването на мандата, втори мандат на господин Главчев, според мен не само, че бяха ясни, но бяха разбрани от всички. Това са думи на президент на България, който въпреки гаврата с Конституцията, въпреки всякакви опити да се ограничават президентските правомощия и да се стигне до блокаж на държавата, той е последния гарант за това да се проведат нормални избори с правителство с максимална степен, колкото е възможно в тази ситуация на доверие, и в името на запазване на българската държавност. Политиците заговориха за обединение, дори и вчера отново лидерът на ГЕРБ призова всички за една маса за сядане за консенсус, защото няма накъде повече. И вие ли смятате така? Това е отдавна наша позиция на президентската институция и моя, и на президента Радев, дано и българските политици са озрели за това. Дано разделителните линии се затварят, а не да се отварят всеки ден все нови и нови, за да има основа и почва, в която да се говори след провеждането на изборите и действително да се сложат приоритетите на България. Да, аз вчера приветствам това, което направи лидера на политическа партия ГЕРБ, защото най-важният проблем, който сега трябва да се реши, е безводието и това, че в 21 век хората нямат вода, с която да се измият. Но дано това да не е само предизборна хватка и предизборно обещание, а действително да се върви по пътя на консенсус, за да се решават тези проблеми. Нека да се получим от миналото, от историята ни, но не случайно днес в словото си казах, че винаги трябва да имаме едно на ум. Какво биха казали героите на България, ако ни виждат днес от небето? Дали им харесва всичко това, което вършим? Дали така си представяха България, за която умряха? Дали така си представяха речника на днешните народни избранници, толкова много политическо противопоставяне, злост и мъст? Дали за това си дадоха най-свидното? Сигурно не. Сигурно биха ни разбрали. Но в името на тяхната памет, всеки ден, не когато е празник, трябва да имаме тази отправна точка за себе си, ако искаме действително България да продължи напред. Казахте важни теми. Важна тема ли е списъци с учители, ЛГБТ и промени в закони? Недопустимо е това, което се случи с този списък. Винаги, когато се появяват такива списъци, си припомням и препрочитам 14-те начина, по които можеш да разпознаеш съвременния фашизъм на Умберто Еко. Съветвам всеки да си ги препрочита. Може да не съм съгласна с позицията на определени общества или групи от хора в България, но последното нещо, което бих разрешила, е да нямат правото да изкажат свободно своето мнение и да заявят своята позиция. Но когато политически лидери бъркат списъка на Шиндлер с този списък, как очакваме да разпознаят именно съвременния фашизъм на Умберто Еко? На вашия въпрос отговарям, не очаквам да разпознаят. Същи тези политици наричаха участниците и въстаниците в Априлското въстание в Копривщица някакви хора. Така че аз не очаквам да... Не се изненадвам, че сбъркаха и личността на Шиндлер и неговия списък. Оставям го това на, може би, на закъснялото им желание все пак да прочитат малко повече книги. Да се върнем на поста вътрешен министър. Защо Калин Стоянов не е подходяща фигура? Мисля, че този въпрос отдавна получи своя отговор, защото поражда политическо напрежение, защото няма доверие в политическите партии, за това, че могат да се проведат честни избори, че ще бъде ограничен до максимум купения вод, че няма да има търговия с влияние. Впрочем, последните дни с действията на вътрешния министър показа, че той определено иска и се стреми към своя политическа кариера. Няма как такъв човек да проведе честни избори в България. А има ли друга фигура, която да заеме този пост? Имена конкретни? Това ще реши господин Главчев. Ние оставяме всичко в неговите ръце, ще видим резултата в понеделник.